Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли тук в камерната зала на Народно читалище 1861 година. Радваме се, че отново сте тук на поредната среща от есените дни на книгата 2014. Искам да благодаря специално на един човек, който допринесе тази среща да бъде факт. И с вашите аплодисменти да изразим нашата съпричастност към неговата щедрост. А това е господин Лъчезар Бакърджиев. Пожелавам ви приятни минути с нашите гости тази вечер.
Повече от 60 години тя пее по сцените в цял свят. Гласът ѝ носи силата на магическата българска планина, но тя все още твърди, че още не е успяла да покаже на своята публика всички красиви родопски песни. Защото красотата на родопската песен е безкрайна, тя не може да се опише. Никога не отказва да пее. Пее, за да радва сърцата на хората, за да им подари това, което на нея Бог е дал. Красивата родопска песен и невероятния глас. Защото знае, че богатството не е в парите. Богатството е в това да си човечен, да оценяваш красотата, която радва слуха ти, която радва очите ти. Нейната световна известност не пречи тя да е здраво стъпила на земята. Славата не се величава от славата, не лъмти за палат, живее скромния си дом над Смолен. Стои там, защото казва, че там е топло и уютно. Там е коренът ти, оттам черпи силата си, оттам черпи вдъхновението си. Там усеща земята, която ни храни, усеща, че има живот. А обича да се занимава с земеделие. Защото казва, каквото посееш от човека и каквото посееш земята, това излиза наяве. Вярва единствено и само в доброто. Убедена е, че нейната мисия на тази земя е чрез песните си да помага на хората да станат по-добри, да се обичат и да се уважават. Ще и се българите да бъдем по-обединени, да изчезне зависта и злобата, децата да изучават по-обстойно българския фолклор, да спазват българските традиции и обичаи, да не се поддават на насилието, което цари навсякъде около нас. Разкажете на хората, за да чуят всички как стана известно в България, че вашия глас не е в космоса. Еми, аз също не знаех, че песента е избрана за космоса, но дойдоха един екип от телевизията и ми казват: Валя, ти тялом си на земята, а духом си в космоса. Какъв космос, бе? Няма откъде. Ме ти не знаеш. Ме не знам нищо. И действително заминах за София, защото когато излетяха се, да пуснали вече сериите, аз не съм го гледала. И оказа се няколко човека така, аз изпълнявам, други изпълнявам, трети изпълнявам. И обаче в телевизия дойдоха и казвам: ние мислим, че си кива. И се наложи да отидем специално с Бели Орген Сурлиник в София. И пускат серията, познавам се гласа, обаче искат не аз да го кажа, макар че. И Бай Георги: и аз да съм спал цяла нощ и да ме бутна, че кажа, че това е Ваня. И на песента е избрана между 250 000 песни от цял свят. Прослушване по 50 и връщане на тази, пак 50, пак на тази песен. И накрая Андриан, съпругата на Карл Сейган, той е бил с страшно много така фантазии за бъдещето и за космическите пространства, за издирването, за извънземни. И тя му казва, че за нея звучи това най-небесно и най-земно. Но и друг вариант има, който аз не бях го чула, но така го беше чула това, че е предлагана така изследванията в един клас от студенти. И събуждат песните и да набелязват коя най- за тях е харесвана. Много често хората питат как точно се е случило селекцията, как се е случила селекцията на цялата експедиция и в Щатите, и след това, когато го взема Марти Кьонинг. Благодаря, това беше много интересно да го питате. Добре, как вие направите така, че да стигне до тази селекция? Как се случи всъщност селекцията? Как казваш, на нас не беше много трудно. Като най-важното нещо за всички нас беше ясно, че ние не трябва да имаме отношение към това, което правим. Затова
Карл Сейган предложи, каза, колеги, искате ли, имаме едно предложение. Всички от нас четем лекции на студенти. Нека да отделяме по 10 минути в началото и в края на, на всяка лекция, на всеки час учебен, както и да дам, да пускаме музика на нашите студенти. Те подсъзнателно, без да знаят какво слушат, без да знаят къде, без да знаят с каква цела и какво точно, без да е навеждано, да отбелязват това, което най-много има направил впечатление подсъзнателно. И така започват. Под формата на анкета, пускат в аудиторията музика, да речем 5 неща в началото или 10, слушат, те отбелязват на анкета. Да, това най-много, след това, след това, след това. И по тази схема започва едно изключване на тези 230 хиляди, защото вярвайте, това е един огромен, само си представите една песен, една народна песен трябва средно от 3 до 5 минутки. Значи, ако всеки от нас може да направи простичка етика и да разбере 200 по 3 минути колко време са, от 200 хиляди, по 3 минути колко време си, какво бега, всъщност ти, ако чуеш, ако слушаш едното, докато чуеш последното, ти вече си забравя какво се слушал. Та всъщност това е формулата, която са използвали те за избиране на примери, които са на изгледане. Другото нещо, когато получихме голямата награда в 1997 година в Штатите, за да не е скучно, излизам и запявам, нали казах, че 3 минути има регламент. Нашата песен стана 4 минути и 12 секунди. Те нямат копча да начиснат. Но тогава трябва да стиснат за гущата, да спрат. И Петро казвало на мен, да бяха взели гайдата, за да спрем. В това време не се позволяваше да се заснема за доказателства, нищо това. Но нашия човек, който ни водеше, беше се скрил камерата под сакото и беше заснел нещата. И всеки ден до обяд бяха изпълнените, до обяд бяха обобщенията и награждаванията, всеки ден. И вече влизаме ние до обяда, подредени са статуетките и една стърчи най-висока. И аз стоих към... Мамка му бръста, Таша е за мене. И те се смеят, така, ще ме си псувала, така, ще псувам, защото ме е косвен. И минават в руската група, беларуси бяха, взимаха една от наградите, 42 степетки, още не знам че кой, вече най-голямата обявяват. И специалната награда, Балканска Еван и Янев Петър, те в милното светло. И аз се изпратим, обаче треперя не мога да тръгне и казвам на Иван. Вчера щеш да ми изядеш костюма, сега бъде ти. Трината е само 4 минути и толкова ти. Но Иван ми Господ толкова срекал да бе, толкова здаде. И това беше за това нещо. Но Родопската песен за мен е била винаги и хляба, и силата, и куража. Много ми е по-лесно да изпея една песен, колкото да приказвам толкова с тази вечер. Никога не съм приказвала толкова много, но ми е приятно, че ви гледам пред мене. И вижте, действително, ако ние малко нямаме обич, любов и малкото веселие ни остана, и ако се и затворим тия богради, които сложихме и на прозорци, и на врати, и пак се отключват и не грабват, какво ми остава друго? Едно уважение и едно веселие. И от старите хора съм чувала. Една хапка, която лакне повечко, той повечко знае. Аз от това винаги съм пък слушала по-старите хора в мен. Вземала съм си, когато ми кажа, Валя, тук ти бъркаш, направи го така. Действително, когато послушаш, човек е по-приятно. Когато ми се направи забележка, че това не е правилно, така е неправилно. Консултирам се.
вярване не е вярване и за мен е било по-добро. Нека даваме така и пред децата, кой да се мъчим да казваме, че народната песен е по-правилна, а не чалката да разходиш бедра и всичко друго и да покажеш какво показваш. Нищо друго.